И здравейте хора, аз съм Херобра и сега сме в BTXCraft. Ще направя една томболка тук. Не е нужно да се абонирате. При 18 записали се тегля, нали това, победител. Двама победители ще са. И ето и не. Ето и не. Първият победител печели 3 full enchant сета. Окей, ето ги. 2 full меча, 1 ender chest, 6 ключа, 16 лега. Тук букшелфове, голдънки, 8 яйца на... как беше? Кон. Втори победител печели пак 3 full enchant сета. 2 Winter Sword, 2 Full Sword, нали? 1 Ender Chest, 8 лега, 13 голденки и 2 кея. За да се запишете, просто трябва да пишете запис, ника ви в играта и скайпа ви, за да се свържа. Нали, казах, че тегля при 18 записали се. Не е нужно и да харесвате клипа, само да напишете запис, името ви в игра и скайпа ви. Това беше от мен, хора. Аз бях Хербера. Чао!